Уважаеми зрители на телевизия BLMB Action, връщаме се обратно към футболния терен в спортен комплекс Гетсби в морската ни столица Варна с може би най-интересният сблъсък от програмата на шестия кръг. Този между сребърния медалист от предишния шампионат в лицето на Балерини и бронзовия Дубала. Главни съди виждате Краси Николов и Ники Демиров. А време и за съставите на двата отбора. Балерини, Добромир Господин вратари, пред него Иван Петков, Симеон Георгиев, Радослав Матеев, Радостин Салов и Марин Димитров, полеви играчи, които ще стартират в боя. Небесно сините Дубала на вратата, Пламен Маринов, пред него Ивайло Станчев, Мартин Богданов, Златин Жеков, Евгений Георгиев и Милен Маринов. Време и за началото на този двубой. Много, много интересен матч, особено след успеха на Балерини в предишния кръг. Изненадващи успех срещу ЦСКА. Първа загуба на армейците от толкова много време насам. Този резултат обаче е тотално преобърна развоя на шампионата и безспорно върна интригата за първите места. Дубова до момента с 12 точки и едва една загуба в първа лига. Именно в първия кръг срещу армейците падна тя. 5-2, с което загубиха тогава Ивайло Станчев и компания. Голова разлика 18-1 е задубала до момента. Балерини пък с 9 точки. Спомнете си, балерините са с една много неприятна загуба от Лудогорец Доброплодно. И от тима на любимец 13, но в последния матч отново припомням страхотната победа срещу ЦСКА, като върна и бяло-черните в този матч в играта за призовите места, защо не и за титлата. Със сигурност това, което можем да очакваме от тази среща, уважаеми зрители, е много бързо темпо, много голове и класен мини футбол. Това се получава, разбира се, във всички мачове до момента на тези два отбора. Спомнете си, може би, и най-големият успех като разлика до момента в шампионата бе дело именно на Балерини при 1-11-0 срещу Годзила преди два кръга. Златин Жеков сега разиграва за Дубала. Пресечен обаче беше неговото подаване от Симеон Георгиев, който не успява в контратаката си. Спъна се в тревата и удари топката във владение на Дубал отново. Жеков връща назад към Мартин Богданов. Богданов разиграва самостоятелно. Отново намира Жеков. Пазва в центъра към Станчев. Към Маринов. Маринов пробива през центъра. Намиране ще се близо Георгиев. Пресечен беше обаче. Много добре позиционира лесен Марин Димитров. Негов удар в полза на Дубала. Маринов застава за изпълнение на положението. Добро изчистване. Жеков обаче не успя тук по най-добрия начин намери свой съотборник. Негов удар обаче отново за небесно сините. Тук се намеси и по най-добрия начин Савов. И отново Дубала с владение. Прав ръцете обаче на опитния Добромир Господинов попадна топката. Марин Димитров. Точно към Господинов. Споменах ви вече за крутната победа с 11-0 на Балерини срещу Годзила. Именно този успех има и голяма заслуга за това бяло-черните да имат най-резултатната атака в шампионата. 22 гола
с голяма заслуга, разбира се, на нападател като Симеон Георгиев, който сега обаче не е извадил топката от игра. Радослав Моев, Марин Димитров, Радослав Матеев, отсъстващия Владимиров. Основното острие на Дубава пък е и лидерът в голмайсторската листа на шампионата Ивайло Станчев, който вижда сега да пресира Марин Димитров. Георгиев овладя в центъра за Дубава. Жеков отново към Георгиев. Връщане чак до вратаря Пламен Маринов. Дубава има една от най-добрите вратарски двойки в първа лига. И двамата вратари носещи фамилия Маринов в лицето на Пламен Маринов и Ростислав Маринов. И се получи тук опите за дълго подаване към Радослав Матеев, който беше в наказателно поле. Тук се хванаха здраво Петков и Станчев. Нямаше оцелено нарушение обаче от страна Николов. Да, Краси Николов твърди, че и двамата и бранители, и нападателя се държали за фланелките. Именно заради това не е отсъдил нарушение. Станчев сега с удар по зрение. Трябва не точно обаче. Не намери свой съотборник. През миналия сезон двата тима играха общо три пъти един срещу друг. Две победи с по 2 на 1 за Балерини. Но минал в последния сблъсък Дубава надделява с 3 на 2. Станчев овладява в центъра. Опит се подаване към Милен Маринов, крайно не точно обаче. Това Балерини в атака. Сигурен съм, че един успех като този срещу ЦСКА през миналия кръг носи голямо самочувствие на балерините. Те обаче не се хвърлят стремгало в атака. Играят до момента по-тактически в този матч. Вече 7 минути. Степенни подавания. И сега много опасен шут от страна на Савов. Шиста позиция за играча с номер 10, Радостин Савов. Може би именно това се стремят от страна Дубава да държат на по-голямо разстояние от своето наказателно поле бяло-черните. Като подобни далечни стрели със сигурност няма да затруднят опитен вратар като Пламен Маринов. Със сигурност няма да затруднят обаче и Добромир Господинов. Наистина страхотен вратарски сблъсък. Не се учудите, уважаеми зрители, ако гол не падне в този матч. Разиграват сега Господинов и неговия съотборник Симеон Георгиев. Отново Господинов. Търси надясно Иван Петков. Той връща към Господинов. Без никакви притеснения към Марин Димитров, който прати напред. Само сега надиграва Жоро Зотов. Връща към Симеон Георгиев. Той самостоятел през центъра. Разиграване с пропуск. Пропуск. След като след добро двойно подаване Симеон Георгиев и Радослав Матеев топката странно, но не намери очертанията на вратата на Пламен Маринов. Имаше късмет Маринов в тази ситуация. Листа от такова разстояние, той трудно можеше да се намеси адекватно. Зотов сега разиграва. Лош пас обаче на Жеков. И Симеон Георгиев ще изпълнява тъч. Боим с Савов. Върната топка към Иван Петков. Той може да стреля със силния си ляв крак. Добро спасяване обаче на Маринов отново. Вижте как се изтегли Дубава за центъра. Няма състезател, който да е в половината на Балерини. Отново шут от далечно разстояние. Отново хубав плонш на Пламен Маринов. Хубав удар в полза на Балерини. Димитров обаче не успява да играе по най-добър начин. Зотов. Добре, пресрещна. Радослав Матеев. И нов тъч на полза на Дубава. Маринов разиграва с Милен. Пламен Маринов разиграва с Милен Маринов. Двама души с фамилията на Маринов. В отбора на Дубава.
тук. Сигнал с това на Краси Николов. Имаше някакви реплики. Жилата тима. Обаче е наред. Господинов. Към Иван Петков. Паза в центъра. Какъв пропуск обаче на Симеон Георгиев. Оставя на около метър пред гол линията. Абсолютно сам и непокрит. Той не успя да лучи вратата на Пламен Маринов. Сериозен пропуск. Пореден сериозен пропуск за балерини, които започваха да се възползват от лошата подредба в отбраната на Дубала. Сега небесносините с постепенна атака. Зотов към Георгиев. Жеков връща към Зотов. Георгиев към Ивайло Станчев, който се е върнал с цел организиране на атаката на небесносините. Завършваме нарушение там. От страна Симеон Георгиев срещу неговия съфамилник Евгений Георгиев. Златен Жеков за топката. Може и да опита и директен изстрел. Само един човек е застанал като стена и това е Радослав Матеев. Идея към Зотов. Той опита се своя по-силен ляв крак. Само че именно за левичари беше неудобна тази ситуация. Иван Останчев надскочи там във въздуха съперниците си. Това последствие и Жеков с добра намеса. Вече 10 минути изминаха от началото на този матч. По-чистите голови ситуации са за балерините, които имат и териториално преимущество. Очевидно Дубова ще дебне на контратака. Тук Димитров с хубав изстрел. Намеса обаче на Златин Жеков. Много шут. Легов удар в полза на балерините. Може би забелязахте, уважаеми зрители, отсъствието на една ключова фигура в дефанзивен план за отбора на Дубова. Това е Пламен Цветков, който днес не е записан в тимовия лист на небесно-сините. По-логов удар сега в полза на балерини. Отсъствието на Пламен Цветков ще се усети в някакъв момент на матча. Играч с много опит. Макар и на 27 години. И тук сега много добро излизане на Добромир Господинов, който успя да организира и контратака. Матеев връща топката към Димитров. А при хаоса, в крайна сметка, балерини успяха да овладеят. Петков овладява. Много си взе кълбото. Тича в полза. И какво спасяване! Решителна намеса на Пламен Маринов. Ние го фудира в полза на балерини. Много бяло-черните овладяват. Добромир Господинов с топката. Обича да влиза навътре. Вратарят на балерини. Центрира сега напред. А те все пак игра с топката. Но крайно не точно. Ивайло Станчев през центъра. Мартин Богданов. Беше пресечен там от Савов и Мартин и Марин Димитров. Следва нарушение в полза на Дубала. Опозиция от страна на Златин Жеков. Но аут. Така не се е налагало до момента да Добромир Господинов да се намесва по-решително. Господинов сега разиграва към Марин Димитров. Дълъг пас в предни позиции, пресещу Джоро Зотов. Симеон Георгиев обаче не успя да владее топката и тя отново е в притежание на Дубала. Липсва преса от страна балерини, но и подаването на Жеков не е намери своя получател. Господинов изнася. Много брак от гледна точка на подаването. Не се получават повече от 2-3 точни поред подавания. За който и да от двата отбора виждате. Здрава битка в центъра. Симеон Георгиев беше оставен от Савов да
довърши атаката. Върна се обаче топката отново в задни позиции. Добромир Господинов напредва. Подканва Марин Димитров да се включи отново. Господинов, лошо отиграване обаче на Господинов. Рядко се случва на 12-ката да бърка по подобен начин. Мартин Богданов, Жоро Зотов. Дълго подаване през центъра. Има обаче случва полза на дубъл, а не както първоначално беше отсъдил Краси Николов от притежание на балерини. Богданов разиграва с Танчев, отново Богданов, връща към Зотов, Милен Маринов. Пас по земя. Станчев там бе намерен! Богданов обаче бе блокиран от изкочилия Марин Димитров, който сега владее. Разиграва си Иван Петков. Много Добромир Господинов, който пак тръгва с топка в крака и се опита да намери включилия се напред Димитър Стефанов, който се появил в игра. Неточен обаче беше пасът към Стефанов. Вайло Станчев сега овладява абсолютно сам. В предни позиции беше се включил временно Евгений Георгиев. Върнаха се събитията в половината на дубала. Богданов там се е сборил с Савов. Крайна сметка от в полза на дубала. Жоро Зотов изобщо, за разлика от двете срещи, предхождали този двубой, няма гол до момента в матча. Но дали тук няма да се случи нещо по-интересно? Савов пробива. Удар на Димитров, много далеч обаче от вратата на Пламен Маринов, който ще подновява с аут. А тук Краси Николов ще вдигне жълт картон. За кого обаче? За някой от резервната скамейка на дубала. Това ще бъде за Отин Жеков, който очевидно може би е използвал някакъв нецензурен израз или по някакъв начин е репликирал някой от съдиите. Щом Краси Николов отиде от единия край на терена до другия, за да му вдигне този жълт картон. Най-вероятно причината си е заслужавала. Съдж в полза на балерини. Играта продължава. А един гол със сигурност би променил много събитията на терена. Може би дори този гол би бил достатъчен за крайния победител при настоящото развитие на матча. Сега се опита Симеон Георгиев да засече тази топка, но въздушно подаване. Не успя да бъде посрещнато по най-добрия начин от нападателя на балерини. Много нарушение. Рядко виждаме толкова чести накъсвания в играта в двубоите от първа лига. Не само в рамките на днешния ден на момента, но тук ги виждаме прекалено често. Такъв път, когато виждат, че изпускат контрол върху свой съперник и двата тима прибягват до нарушения. Господинов разиграва към Марин Димитров. Димитров пробива. Той подаме през центъра, срещна обаче тялото на Евгений Георгиев и отново Краси Николов трябва да се намесва. Връща изпълнението на свободния удар назад. Има и реплики от страна на капитана на дубъл Ивайло Станчев. Николов сега връща стената назад. Имаше обаче смисъл да прибързва с изпълнението Симеон Георгиев, тъй като е нужен сигнал на Краси Николов преди това. Единствено Маринов остана на стена. И ще стреля Симеон Георгиев директно в тази ситуация. Точно това и направи топката срещна главата на Мартин Богданов и Агбов удар в полза на балерини. Преди изнервянето на събитията на терена. Очаквайте, уважаеми зрители, да има много повече картони през второто полувреме. Познавайки наравите на много футболистите на
участници в този матч. От тях са много темпераментни. Особено момчетата от Дубова. В по-малко от минута до края на първото полувреме. Един гол за Балерини тук би променил много матча. Станчев овладява своето наказателно поле. Отиграва се индивидуално с Петков. Тъжи в полза на Балерини. Добромир Господинов изиграва се с намиращия се близо Петков. Тук в сюто сам беше оставен Симеон Георгиев, който буквално в последните секунди на първото полувреме открива резултата. Пишете Петков, който разцепи отбраната на Дубова с това подаване и 1-0 в полза на Балерини. Буквално 10 секунди преди края на първата част падна този гол. Това е всичко за първото полувреме. Балерини води с 1-0 на Дубова. Автор на гола беше Симеон Георгиев, буквално в заключителните секунди. Със сигурност ни очакват много интригуващи следващи 20 минути. След оспорваната първа част между Балерини и Дубова, със сигурност, уважаеми зрители на BNB Action, ни очакват и много интересни 20 минути. Стартира второто полувреме с началния съдийски сигнал на съдията Красимир Николов. 1-0 след първите 20 минути. Буквално в заключителните секунди на първата част падна гола на Симеон Георгиев след прострелно подаване на Иван Петков и лоша подредба в отбраната на Дубова. Тя се възползва по най-добрия начин. 22-ри номер! О, какъв пропуск там на Стефанов. Продължава атаката. Зад има на Балерини Господинов. Мира Марин Димитров. Отново Добромир Господинов. Ще търси може и подаване напред. Не беше доволен обаче от подребата на съотборници. Исалов обаче лошо владя. Златин Жеков се измъква. Стреля обаче право в тялото на Радослав Матеев. Нека ви припомня и пълните състави на двата отбора за този матч. За Балерини и вратари Добромир Господинов и Велислав Маджаров. И полеви състезатели Марин Димитров, Иван Петков, Димитър Стефанов, Симеон Георгиев, Радослав Монев, Радостин Салов и Радослав Матеев. За Дубова вратар Пламен Маринов и пред него Евгений Георгиев, Красен Костов, Мартин Богданов, Жоро Зотов, Милен Маринов, Златин Жеков и Ивайло Станчев. Юнус Станчев сега се опита да подаде към Милен Маринов. Не се разбраха обаче двамата играчи в нападението на небесно-сините. Тече в полза на Балерини. Петков връща към Господинов. Добромир Господинов нямаше особено много работа през първата част. Той участваше предимно в изграждането на атаките на Балерини. Може би единственият тим, който играе с нещо като вратар Либеро. Сега е изстрел от страна Стефанов. Господинов обича да се включва в изнасянето на топката. И отиграва с голяма увереност с крака. Нещо, което е впечатляващо, разбира се. Не само за вратарите в мини футбола.
И за голкипърите на високо ниво, тук успя Матеев да отнеме топката, не успява обаче да достигне и да завърши атаката за Балерини. Казах предни позиции на Жеков. Без никакви проблеми за Господинов именно на отсрещната врата. Ивамир Господинов. Ще Матеев към Господинов. Сало добре разигра с Матеев. Тъч обаче в полза на Дубала. Жоро Зотов сега иска подкрепа на свой съотборник. Само че кълбото отиде в Марин Димитров. Тук Милен Маринов с добро влизане в краката на Димитров. Отне топката. Изигра отново към Жоро Зотов. Златин Жеков двойно с Зотов. Ивайло Станчев се е върнал за да овладее. И отново Пламен Маринов разигра към Жоро Зотов. Трябва повече острота в атаката на Дубала. И тук виждаме една слабост на небесно-сините, която беше на лице в първите матчове през новия сезон. И е много явна в този матч. Липсата на човек в центъра на терена пролича си преди малко. Липсата на такъв състезател. Богданов. Иван Петков с дълъг пас. Не се получи идеята, която имаше Иван Петков за намиране на непокрития Димитър Стефанов. Ивайло Станчев сега. Пресечено беше подаването към Мартин Богданов. Матеев беше на правилното място в тази ситуация. Милен Маринов сега. Правилно много брак за отбора на Дубала. Липсват повече от две поредни точни подавания. Познавайки Ивайло Станчев, сигурен съм, че и това наясно с това, но трябва бърза и своевременна промяна в играта на Дубала. Именно Станчев отнема сега. Намери Милен Маринов. Успя да преодолее Радослав Матеев, но само временно топката след това напусна очертанията на терена. Много важен матч и за двата тима. Така Балерини при евентуален успех би се върнал с много увереност в борбата за призовата тройка. А пък Дубала би бил сериозно разклатен именно в питката си за тези амбиции. Каквото се случи в този матч, има още много до края на този сезон. И толкова много двубой предстоят и пред двата тима, че не може да предвидим със сигурност дали какъвто и да е резултат би оказал сериозно влияние. Обратно на народната поговорка, която казва, че пилците се броят на есен, в нашия случай ще се броят на пролет. До сега много груб шпагат на Станче, въпреки това атаката продължи. И намесен на Маринов. Добър авантаж бе дарен от страна на съдийското дуло Николов и Демиров. Виждате, че прогнозите ми за доста здрава игра! Каква греда! Пропуск на Радослав Матеев. Никакъв шанс нямаше Пламен Маринов при тази ситуация за намеса. Много хубав изстрел на Радослав Матеев, обаче топката срещна левия страничен стълб на вратата на Маринов и се превърна в рамките на секунда в негов най-добър приятел. Милен Маринов сега подновява към Ивайло Станчев. Станчев разиграва с Богданов. Богданов с подаване по земя към Станчев, но Марин Димитров се хвърля решително и изби топката. Станчев сега ще трябва да центрира. А това е гол! Резултатът е изравнен. Не съм сигурен в кого рикошира тази топка. Нека да видим на повторението Станчев и това беше рикошет в Марин Димитров. Като от нищото Дубала изравни резултата. Един на един. Много интересни предстоящи. 13 минути ни остават. Попадението е записано от реферите като автогол на Марин Димитров.
един на един. Така, Ивайло Станчев и компания без точен удар, смея да твърдя до момента, стигнаха до равенството. А сега достигнаха и до ъгъл удар. Погданов ще изпълнява. Добро ми, господинов, много трябва да внимава с рикошетите на своите съотборници. Самочувствие настъпи в играта на Дубава. Виждате с много повече стабилност вече в пасовете, с много повече идея и откъм движение на терена. Ето и Богданов, който е застанал в центъра, запълвайки именно тази празнота, която липсваше преди след цялото първо по време. Симеон Георгиев сега с подаване напред към Стефанов. Той е към непокрития. Абсолютно непокрит беше Матеев, но слабо, слабо първо докосване от страна 11-ката на бяло-черните. Атака за Дубава. Златин Жеков трува се напред. Не намери обаче Евгений Георгиев, който ще изпълни страничното подаване. Тук до рефера Ники Демиров. Богданов. Жоро Зотов. Елегантно копване към Георгиев. Станчев сега. Георгиев дали ще стреля? И това е 2 на 1. Златин Жеков прави резултата 2 на 1. Какъв обрат, уважаеми зрители? 2 на 1 за Дубава. Виждате какъв пас на Евгений Георгиев намери на втора града. Непокрития Златин Жеков и пълният обрат е факт. 2 на 1 за Дубава. Подобно на предходния двубой, в който видяхме един тим на Макао, който водеше след първото полувреме с 1 на 0 срещу Содия си. Сценария се повтаря. И обратите факти в тази среща. Всичко може да се случи и в тази игра, наречена мини футбол. На Добромир Господинов сега се втурна в предни позиции. Много недоволен беше от подребата на своята отбрана. Опитният вратар доста се караше на бранителите след гола. Само че нищо не може да бъде променено вече. Резултатът е 2 на 1. Следващите 10 минути със сигурност ще бъдат доста интригуващи. Богданов сега се устремява в контратака. Подаване към Евгений Георгиев. Георгиев влиза към центъра. Ще обаче него съотборник там. И господин още подновява. Намира веднага Иван Петков. Петков търси и по-добри възможности. Зигава с намиращите се отдясно Марин Димитров. Той връща към Добромир Господинов. Тусало беше блокиран в центъра и бе извършено нарушение от страна на Златин Жеков, който трябва да внимава, тъй като той е единственият декориран до момента с официално предупреждение. Жеков получи жълт картон след реплика от скамейката. Да, ироничното е, че дори не беше в игра, когато получи жълтия картон. Тук сега Петков и изчистена топка. Господинов е пресреща. Връща напред. Греда. И страхотно спасяване след това на Маринов. И отново Греда. О, каква драма. Много малко не достигна. И в рамките на няколко секунди балерини можеха на три пъти да вкарат топката в мрежата на Маринов. Късмет обаче за вратаря. Тук сега Господинов имаше колебания. Уви обаче има преимуществото на играта със сърце в своето наказателно поле. И уви без проблеми. Матеев. Блокиран от Георгиев. Излезе топката обаче. Сигнал на Ники Демиров. Абсолютно прав беше съдията. И опита за разиграване с топката. Радослав Матеев извади кълбото. Извън очертанията на терена. Много динамична втора част, уважаеми зрители. Докато първата можем да асоциираме по-скоро с думата, с усъчетанието здраве и единоборства. Тук можем да се наследим на много повече скорост и бързина. И изненадващо, особено на база на играта през първото време. Това се отнася повече за Дубава, които, припомням, нямаха чисто голово положение през първите 20 минути. Сяло сега разиграва надясно. Там е Стефанов. Той вади, но добра намеса обаче на
вратаря Маринов. Симеон Георгиев. Върна към Савов. Марин Димитров. Покиран обаче от Евгений Георгиев. Симеон Георгиев сега пробива през центъра. Отива в дясно, центрира на втора града. Какво ще направят там? Много, много лошо отиграване. И Станчев тръгва на контра. Шпагат обаче от страна Марин Димитров. И това ще бъде първи жълт картон за Балерини. Грубо влизане от страна Марин Димитров в краката на Станчев. Абсолютно никакви колебания за жълтия картон. Продължават разправите междувременно. Милен Маринов сега изпълнява към Евгений Георгиев. Сам Жоро Зотов. А тук има игра с ръка на Добромир Господинов извън рамките на неговото наказателно поле. Жълт картон за Ивайло Станчев заради реплика. Сбъдва се прогнозата ми от първото полувреме, че през втората част ще има много жълти картони. Сериозна опасност за дубла. Виждате и на повторението. Тук обаче, да, ето именно второто докосване на Добромир Господинов, с което той се опита да върне топката в наказателно си поле. Именно за това докосване бе отсъден фалът. Подрежда сега Добромир Господинов. Трима свои съотборници малко пред гол линията. Димитров, Стефанов и Савов са там. Симеон Георгиев пък е в близост до топката. Няма право обаче той да бъде там в този момент. Добро спасяване на Господинов. Богданов изчака топката да излезе в тъч. Не бърза той да я отиграе. Сега разигра двойно с Маринов. Евгений Георгиев сега беше спрян от Савов. Тъч в полза на дубала. Но атаката приключи буквално за секунда. И следва контра за Балерини. Савов беше към Добромир Господинов. Господинов отново към Савов. Остър паза в центъра и ъгъл удар в полза на Балерини. 5 минути до края на този матч. Какво още може да се случи в тази здрава битка? Отново ъгъл удар. Полза на бяло-черните. Матеев. Остро подаване. Тук успя да се измъкне обаче Жоро Зотов. Блокиран обаче своевременно от Марин Димитров. Само сега. Но Стефанов изчистване обаче от страна Милен Маринов. Нова атака за Балерини. Матеев. Радостин Савов отново с топката. Лошо подаване обаче. Жоро Зотов овладя. Блокиран обаче беше Евгений Георгиев. Стефанов се устремя в предни позиции. Много добра намеса с левия крак на Пламен Маринов. Добър Господинов ще стреля директно. И тъч. Тъж в полза на небесно сините от дубала след лошото отиграване на Радослав Матеев. Матеев обаче остава да пресира. Случил се и Симеон Георгиев там. Здрава битка между Златин Жеков и Савов. Губи обаче Жеков. И Жеков трябва да внимава. Точно това му казва Красен Николов, тъй като той декорира вече с жълт картон. Единственият жълт картон първото полувреме. Сега Матеев се приготвя за изпълнение на пряк свободния удар. Двама души на стена пред Маринов. Стефанов сега се опитва да се освободи за изстрел. Много спорове там. Много устни пререкания. Така на сметка Станчев ще изпълни този тъч. Дълъг пас напред. Право на главата на Жеков. Богданов разиграва с Жеков. Удар на Богданов и какво спасяване на Господинов. След което топката срещна и левия страничен стълб. Тук беше накосен Богданов да реши матча. Тук спасяваме обаче на Господинов. Тръгва сега на контра Радослав Матеев. Матеев намира Стефанов.
Шут на Стефанов от центъра. Станчев изчиства. Отново Станчев с изчистване. Право в покрива на спортен комплекс Гетсби. Това означава, че следва тъч в полза на бяло-черните. 2 минути и половина до края на този матч. Господинов вече се е включил в атака буквално. Савов връща отново към Господинов. Той пробива през центъра, блокиран от Жоро Зотов. Колко малко не достигна тук на Марин Димитров. Много добро подаване на Добромир Господинов. Беше на крачка да се превърне вратарят в асистент. А тук изчистване на Милен Маринов. Отново в покрива на това спортно съоръжение. Марин Димитров връща към Господинов. Той ще стреля най-вероятно, не засуети се. Марин Димитров сега намери тялото на Ивайло Станчев. Отново Господинов. Отново директен шут. Мартин Богданов! Гол! Колко малко! Колко малко не достигна на Богданов, да се да сложи точка на спора. И отново Балерини в атака. Инфаркт и последни минути. Матеев! На голф удар. Минута и половина до края на този матч. Изчистване сега от страна Златин Жеков. Топката е в аут. Господинов ще изпълнява своята врата. Минута. Минута до края на този матч. Стефанов тръгва в атака. Да си подаване до намиращия се близко и Радослав Матеев. Отново Добромир Господинов е на центъра. Матеев. Опит за подаване на втора града. Много високо обаче се оказа този за Стефанов. И сега със сигурност Пламен Маринов няма да бърза с подновяването на играта. Крайна сметка осъждането е тъч. Не излязва топката за тази от линията. Златин Жеков 100% ще търси с дълго подаване през Станчев. След изчистването от страна Стефанов. Ъгъл удар в полза на Дубова. 30 секунди до края на редовното време. Дали няма да използват класическия прием от големия футбол и да разиграят късо тази топка с цел бавене на време. Напротив, разиграха по-смело. Дубова тъжи в полза. Тъжи в полза на Дубова, след като Марин Димитров не успя при този свой дрибъл да отиграе по най-добрия начин. Ивайло Станчев връща към Пламен Маринов. Скоро към Богданов. Богданов търси напред Жеков. Жеков към Станчев. Подхлъзна се Станчев в ключовия момент. Марин Димитров сега тръгва на контратака. Спрям беше от Жоро Зотов. Симеон Георгиев с последна възможност за Балерини в този матч. Симеон Георгиев сега преодолява Станчев. Страхотно спасяване на Маринов. Нали Жоро Зотов тук успява да подаде Златин Жеков. Намери обаче кръка на Стефанов. Богданов сега с грешка. Ще има тъжа в полза на Балерини. Буквално може би последна ситуация в този матч. Целият отбор на Балерини е влязъл вече в половината на Дубова. Добри вратаря, Добромир Господинов е на центъра. И към него беше върната топката сега. Той разиграва към Савов. Савов е блокиран от Златин Жеков. Отново Господинов. От центъра към Стефанов. Влиза напред Марин Димитров. Дали ще стреля? Много добро заставане на Милен Маринов. И това е последният следински сигнал на един изключителен сблъсък. Дубова успя да обърне отбора на Балерини и наделя с 2-1 в крайна сметка, след като през първата част Симеон Георгиев с гол в последните секунди откри. През второто по време Марин Димитров си отбеляза автогол в 28-та, а само минута по-късно Златин Жеков оформи крайния резултат. Наистина един от най-здравите дерби сблъсъци, които наблюдавахме заедно през този сезон в първа лига на НФЛ Варна. Двубой, който оправда очакванията към себе си. Мисли много качество и обрат за Дубава след много слаба първа част за Ивайло Станчев и компания. Заслужена победа. А след малко, след броени секунди се пренасяме обратно на терена с отзивите от главните действащи лица. Разбира се, взети от нашия репортер Ники Сурдов. Тук сме с плеймейкъра на отбора на Балерини футбол клуб Радостин Савов. Господин Савов, тежък матч, оспорван, много искри, много адреналин. Хубаво започнахте, поведохте, обаче после ви обърнаха. Първото по време определено играхме доста по-добре. Второто явно нещо
не ни се получи в играта. Не излязахме явно достатъчно мотивирани. Не успяхме да си вкараме положенията и заради това те се възползваха от малкото шансове, които имаха през второто време. Доколкото виждам, имате и липсващи играчи. Един от нападателите ви отсъства. Имаме доста контузени, поне 7 човека имаме контузени, което определено всеки матч играем с различен състав, което се отразява и на нашата игра определено. Трудно е така. Следващия матч не е лек като цяло в тази група. Няма леки матчове с отбора на Волов играете. Няма леки матчове в тази група. Търсим победата и най-важното е най-накрая се утвърдим там, където ни е място на началото на таблицата. Да почнем да играем малко по-спокойно и повече победи. Постоянство ни трябва, определено. Успех желая. Всичко е добре. Въпреки голямото желание на Златин Жеков да излезе, да каже две думи, тук при мен е менеджера Ивайло Станчев. Все пак господин менеджера е най-важен. Успех желая, честата победа на първо място. Важен матч. Хубава обръщачка се получи, нерви малко, имаше адреналин. Нормално е в такъв матч, явяваш се дерби, нали, два равностойни отбора. Получи се хубав матч, нормално е някой път, нали, повече желанието за победа да доведе до някакви по-такива спорни моменти. Но мисля, че всичко беше в кръга на до нормалното. Поздравявам отбора на балерини, много корав матч се получи, имаха и те своите моменти. Имахме късмет при изравняването, но мисля, че могахме и да решим пак по-рано матча с някои чисти положения. За сметка на това се получи до последно борба за точката от тяхна страна и мисля, че хората видяха хубав матч. Абсолютно, и аз щях да споделя точно това, че накрая се стиснахте ръцете. Ако имало нещо, остава на терена, вие сте си приятели. Абсолютно, с повечето момчета сме играли рамо до рамо, с други постоянно сме играли едни срещу други, но всички се остава на терена и след това всички се оставаме с добрите отношения и мисля, че така трябва да бъде и занапред. Следващия матч с Лудогорец Доброплодно. Две думи. Ами пак тежък матч. Тук няма лек матч. Както виждате, повечето ни победи с един гол разлика. Ще бъде тежък матч. Сега ще видим изхода от този двубой и ще си направим изводите как да постъпим. Живея всичко най-добро. Успех!